доста хора, вие сте Спец Петов и това е следващото видео. Първо имам една добра и една лоша новина. Така, добрата новина е, че така яко беше това, което се случи във вторник. Лошата новина е, че не мога да снимам видеото за батлпас, такова нещо, че няма място на телефон да се инсталирам апдейта и заради това и така работата. Сериозно не се шегувам. Да, претъпкане на телефон, това да го изчистя някой ден, като имам време. И тогава чак мога да снимам някоя видео на Fortnite на телефона. Иначе, да, купил съм си Battle Pass-а, да знаете, всичко съм готов, така че, нали ме знаете. Откакто почнах да си купувам Battle Pass от сезон 3 глава 2, от 3 до насам натам, почнах да купувам Battle Pass и заради това. Така работата, че имам V-Bucks-ове и така на работата. Днес продължаваме втората част на Minecraft оцеляване. Силно първата част я бях правил преди 2-3 месеца. Този път наистина, чакай да сменя сервера. Този път наистина нямам никакви оръжия, нямам нито бонус съндък в началото. Така че не се притесняйте. Тук говорим, че наистина сега съм оцеляване, така че да, да започваме. Първото нещо, с което се започна и най-важното, извинете, се включи телефона. Първото нещо, с което най-важно да започна е, разбира се, самото търсене на дърво, защото това е най-важното нещо. Нещо ми се чупи и имаме. Така, излезе, че падахме на някаква тайгата. Знаете къде е тайгата. Някаква да бъде. Така. Тук е бабата. Добре, имаме 7 дърво, така че да. Да направим бързо с дървото нещо. Така. Ми да, имаме смъчови дъски, така че окей сме. Още малко ще купим. Нищо за не, това е грешка. Нищо бе. Те така ще го оставим. Да, ще изработим още 30 и сме готови. Окей, сега следващото нещо, което трябва да направим. Следващото нещо, което искам да видя сега е това, че трябва да намеря подслон. Първо да си направя подслон. Все пак знаете, трябва да отсъм някое подходящо място. Така че, да. Давам сега да бия сега. Трябва да се изхраня и да взема дъм. Къде да спя сега. Така, супер. Трябва да намерим още 2 стрички. Така, още една е тук. Да сме тия. Съм защото много рядко се виждат. Тъй като много рядко не виждам. Тежко. Е, така се прави. Оставам ми още една. И да намерим къде ще бъдем. Ето. Ето я. Да го помагам да трябва да той повечето места могат без крафтинг тейбъл. Ах, къде ми бягаш? Лека. А, така. Добре, имаме храна. Имаме вече това, което трябва. По-късно ще събирам кожи, но тази работа продължаваме да подписвате такива клипове. Не забравяйте да слушате лайка и да се абонирате на канала. Ако не, се абонирате с канала. Ако не, се тая.
Просто ако искате да погледнете някакъв клип, който нали, искате да си губите времето, ето е един клип. Само, опа, леле, бях забрал за розовите храсти, че те са забранен плод. Да. Както казах, забранен плод. Защото хем се беда, има и друго нещо, но това само не знаете, така че да. Добре, сега ще съберем материал. Давай. Целият епизод ще бъде докато на следващия месец. Просто да се направя някоя къща и следващия път продължаваме. Така че следващия път продължаваме да търсим нещо ново и да откриваме. А за сега, знаете какво да направите, лайк, сабскрайб. Това е. Това е условието, за да може да получите най-яките видеа. Като ви казах, ако направим поне 5-6 харесвания, или повече дори, нали знаете какво ще ви следва, а именно че специално видео ще направя. Но така, неделя не получих това, което можеше да направя още едно, но все та. Иначе главното слайф ивента беше як. Не беше това, което очаквах. Нито си казах си, че това ще бъде цялата промяна. Казах си, че няма такова малко нещо да стане, но то, когато го поведихме. Другото нещо, че не ме изкефи това, че просто какво се помени? Една пустиня има по средата, върнаха някакви стари локации, не са направили чисто на фото. Ние очаквахме между другото. Така че не беше толкова това, което исках, но як беше ивента, защото чакав. Nexus Lore бяхме, така че да, това беше яко. Иначе, към други механики, освен че Zero Point с Капо може да бъде да нападне. Така че, сега бъдете вече. Така, сега мисля, че е тук, е там на горе, като скача, е тук. Просто след малко, е така, чакай, така, така, така. Мисля, че тук е една къща мога да направя. Знам какво си правим. Сега първо, тук ще бъдем с... Бъдем с мълчовите дъски, така, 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 така. По 4 ми е най-добре. Макар е тук да не е, може по 4. Така. Да бе тук. Ще поправя послем. Както да е. Така, така. Да, така. Ще ми помогне за нещо, мисля, че това. Да. Така, тук правим вратата. Така. Малко ни е дървото, ама ще стане работата. Не е някоя хубава къща, която може да стане голяма. Знам, че много така не снимам напоследък, но си има просто причини. На разбирата ме имам причини. Да, една от причините е, че съм се отказал от някакъв. Че се връщам, не се шегувам. Тоя път ще слагам интро, тоя път ще обработвам. Просто миналото видео, което беше това за... Не лайф ивента, по-миналото. По-миналото, където бяха за ликовете, просто връщах се и нямах за обработване нищо и така, нали се. Както и да е. Еми, леле, няма да ми стигне дървото. Това е проблемът, хора. Това е. Няма дърво. Както и да е. Ще търсим още малко и ще построим така. Абе, пъсто. Хора! Не, това не е истина. Какво стана? Ами добре. Късмет ли? Намерих си това, което трябваш. Оцеляване, не е просто оцеляване. Превърна в нещо много лесно. Само трябва да се внимава с зомбитата. Това не е много боже, много боже. Това е спалната.
да не ме бие. Какво ще ме бие дом? Айде, лек. Добре, просто така. О, боже, на хора, наистина много яко. Много яко. И последно, като накрая, оставяме правенето на легото, което всички сигурно очаквахте. Ами, да тук ще приключвам. Правим си така, за да се спълним. И да, както вече знаете, това е работата. И надявам се да ви харесал видеото. Ако така, пръснете лайка, абонирате се, ако направим дизлайка, знаете специалното видео и така. Бай, до скоро!